общински чиновници, включително заместник-кмет, включително шефа на дирекция общинска собственост, заграбват 3/4 от парка на хората на Монтана, за да си построят жилищен квартал. Жилищният квартал мен толкова не ми пречи, колкото факта, че заграбват 70 декара от собствеността на всички монтанчани и общината ще финансира от парите на данъкоплатците. Ще обслужва частни интереси. Защото това нещо го правят трети път. По един или друг начин. Пътя, който е извървян, си заслужава и че трябва да продължи нататък. ГЕРБ-СДС, 7-ми мандат, кмет, прави всичко това възможно. До мен е Петър Пенчев, който ще ни даде подробности за процедура, която в момента тече в нарушение на няколко закона, за да се превърне в квартал от парк в квартал, оставяйки хората на Монтана без зелена зона и място за отдих сред чиста природа. От 2005 година започва тая далавера, а сегашната директорка на общинска собственост към общината, тогава е в поземлената комисия, тя урежда на мъжа си първия парцел, който е в края, в началото по-скоро, на парка. 2007 година още няколко парцела се уреждат, които са били бели петна по плановете на земеделието. 2024 заместник кмета взема тази част, този парцел, който е по дължината отводнителния канал. И опира в него, нали така? И опира в него. Лишават се гражданите на Монтана от една от памтивека зона за отдих, за атракции. Тук имаше детска железница, имаше републиканска писта за автомодели. Знаят ли гражданите на Монтана какво се прави вече? Не просто се подготвя, а какво се прави с техния градски парк? Имало ли обществено обсъждане на този проект? Значи обществено обсъждане формално е записано, че съставено, че е имало на 10 септември 24 година. Само един гражданин е задал някакъв въпрос. Има конфликт на интереси, защото протоколчик е същата дама, която е директор на общинска собственост. Как се казва тя? Нека да й кажем. Мариела Танкова. Мариела Танкова се съставя протокола като длъжностно лице от общината. До тук е правилно. Но тя същевременно е един от 8-те възложители. Тоест тя е един от собствениците на този... Един от собствениците, което е абсолютен конфликт на интереси. Цялата заштрихована част, цялата, ще бъде 60 къщи. Този проект се случва на ръба, буквално ето тук, където сме стъпили, на границата на отводнителния канал на язовир Огоста. Те изобщо не споменават думата язовир Огоста. Изобщо не споменават отводнителен канал. А брегът на този отводнителен канал, едната му стена, вече се вижда, че е разрушена. Всъщност, зелената част ще остане за хората на Монтана само това. Всичко това се извършва в нарушение на няколко закона. На закона за устройство на територията, на закона за опазване на околната среда, на закона за общинската собственост. За водите. И включително на закона за водите. Значи това са бизнесмени от града, които са от така наречения по дефиницията на Ахмед Доган в обръча към общината. Така, нека да кажем името на кмета на община Монтана и неговата партийна принадлежност. Той е известен, 7 мандата има. Златко Живков беше от много партии, последно беше в ГЕРБ, последно е от СДС в ГЕРБ. Милен Николов е този, който владее тук по край канала. Диман Георгиев го казахме, това е заместник кмета, а Петър Славейков отново е
голям бизнесмен. Бързат и още как. Зарили са вече тръбите, тук се работи непрекъснато, за да може да се скрият следите на факта, че общината финансира този частен квартал, който се кани да изникне тук на брега на отводнителния канал на язовир Огоста. Водопровод. Съгласно закона не може да се правят частни отклонения. Говорихме с ВиК. Проектът е техен, обаче те казват така. Ние само проекта сме направили, но ние не можем да осъществяваме контрол. Отново схема за отклоняване на обществени средства за обслужване на частни интереси. Зад гърба ни е площадката на бившия завод за подова керамика, който е разпродаден на същите собственици, част от собствениците, които са собственици на новия жилищен квартал, който ще се строи в сърцето на градския парк на Монтана. Улицата беше много здрава, без пропадания, а сега копаят, за да извозят на заместник кмета за сега само земя, която да насипва неговия имот. Около терена на бившия завод за подова керамика, който отново ще се превърне в жилищна зона, собственост на близки до кмета, се строят 3 детелини. От парите на монтанските данъкоплатци финансират тези удобства, които ще бъдат единствено в частна полза. Отново кражба на обществен интерес. Намираме се на бивша площ за добиване на наносни отложения. Фирма Петра от 2016 до декември 2021 година е добивала от тук наносни отложения. Срещу мижава такса фирмата е добивала инертни материали, по-точно баластра от бреговете на река Огоста, близо до мястото, където тя се влива в язовир Огоста, като дето се казва, баластрата е излизала абсолютно без пари, защото на практика в продължение на 5 години това е било концесия. Фирма Петра, според договора и задълженията покрай разрешителното си, е имала задължението, след като изтече този договор, да рекултивира терена. Сега да се обърнем и да видим какъв терен е оставила след себе си фирма Петра. Това е само част от лунния пейзаж. То не е цялото на една дълбочина, а са вадили повърхностния слой и са го трупали отстрани. И този повърхностен слой остатък, задължение е трябвало да бъде върнато обратно. Бих отбелязал екопроектите, които са така малко по-различни за България като цяло. 4 пъти по сигналите, които пускам, прокуратурите възлагаха на областна дирекция на МВР и идвахме тук с техен човек. Той попълваше констативни протоколи. Петър Димитров, след това той стана министър, сега е съветник на министъра. Той направи доклад и наистина потвърди, че тук рекултивация не е направена. Почти навсякъде, където има отклонение от главния път и се оказва, че има доста сериозен проблем с депониране на такива битови отпадъци. Прокурорите завършваха с жестокото заключение, че рекултивацията е извършена, което е абсолютна лъжа. Огледайте се наоколо и вижте какво са оставили преди 5 години след себе си. Хората, които са близки, отново напомняме, фирма Петра, близка до кмета Сладко Живков, кмета на Монтана.
Как се прави ремонт на път, така направен, че да не можеш да си влезеш в собствения двор? Намираме се в село Николово. До мен е, представете се, Борислав Крумов. Борислав Крумов, който е живущ тук и ще ни разкаже как е ремонтиран пътя в продължение на 5 км през село Николово, за което са похарчени 7 милиона лева. Това значи над 1 милион и 200 всъщност на километър, което е една добра цена. И как е изпълнен този ремонт на пътя, така че да пречи на хората да живеят нормално. Кажете ни сега. Преди ремонта всички имоти бяха Достъпни до жилищата си. Самия път и тротуар е задигнат над 30 см, което ни поставя в много неудобно положение, че трябва да изграждаме рампи допълнителни в частните си имоти, които губят стойност след това и всъщност са с някакви средства, които са за наша сметка. Защо се получава така, господин Пенчев? Две неща ще кажа. Фирмата Път инженеринг, която изгражда, е абонирана в кавички за всички проекти, които се изпълняват в община Монтана. Имаме и други обекти, и други неща. Това е почти ежедневен мониторинг и работа без спиране в следващия период. Аз се надявам да успеем в рамките на този период да го направим и това нещо. До мен е собственика на този имот. Той може да покаже как е бетонирана гаражната му врата. Входната врата е бетонирана вече няколко месеца и над нея и оградната мрежа. И тя е засипана с бетон, така че нито може да се подмени, нито да се отвори. Особено пък достъпа навътре от април месец е все така. Аз искрено се надявам, че вие, които обичате дома си, къщата си и тук, където живеете, ще ни подкрепите в тази следваща крачка. Цялото лице тук, което виждате, е частен двор. Нали? Това е вашия двор, господин Крумов. Сега, вие казвате, че този натрошен камък тук е изсипан като услуга едва ли не от строителя, за да може да си влезете в двора. Да, това беше направено от строителя, за да мога да влизам и излизам, и за мен това е временно решение, защото по този начин трябва да си насипа целият двор да изравна, а пак си засипвам де-факто и къщата. А какво казва кмета по този повод? Кмета казва, ти трябва да си доволен, че ти насипахме двора да можеш да влизаш. Кмета му каза, съгласен съм с тебе, ама на мен, ако се прави тая доработка на проекта, ще ми спрат парите. Говорили сме с вас, че заданието е така направено, че да няма удълбочаване. Тоест, изобщо по проект не е предвидено да се нанесе новото покритие на мястото на старото, а то се слага отгоре така, че задига с 30 см. Но, за съжаление, Златко Живков му е важно да си получи парите по проекта, а не да улесни хората, така че те да могат да си ползват имотите. Успяхме да свършим нещо изключително важно. Демокрацията, начело на която са ГЕРБ и Ново начало. Господин Златко Живков, очаквайте въпроси и по този повод. Очевидно ще има съдебни дела, ще има сигнали, ще има въпроси към вас, на които вие сте длъжен да отговорите пред вашите данъкоплатци и гласоподаватели.